Почна ли? Давай ти си. Daniel Dobrev from Bulgaria, recording second qualification and Rosie throw down. Да, първо си на халките. Сега като натисна машин път трябва да почне таймера, нали? Добре, аре давай зад халките и... Да. Добре, ще ти кажем като 10. 3, 2, 1, давай, фащи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Добре. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10, още две. Добре, това е обръщане. Можеш една идея по-бавно на бърката. Не, по-бавно. Много си добре с времето, да не фърлиш водата. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, добре. Добре се движиш. На бърката една идея по-бавно, спази се. Айде на халките почиваш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Добре. Много си добре с времето, ако изкараш на това темпо. Бавничко на бърката, едно темпо. 2, 3, 4, ще трябва да му броиш обаче. Не само да ги изкараш. 5, 6, 7, 8, 9, 10, а колко е? 12, още 2. 11, 12. Добре, сега щангата може да фърляш на всека бройка, да не се мориш. Много си добре с времето за сега. Да, 8. Едно. 2. Хубаво бутай лактите горе. 3. А, така. 4, 5, 5. ай 3,
6, 7, 8. Айде слайте още. Добре, има 40 секунди аванс. Много добре. Тренирай си, аз като дойдем момчета, ще ми платя. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Аре са бърпитата равномерно темпо, лекичко, без да си даваш много газ. Едно, супер е, айде. 2, 3, 4, 5, добре. 6, 7, 8, супер. 9, 10, още 2. Аре, последно. Добре. Аре, са обръщен за ти 10. Айде, дай. Едно. Две. Три. 4. 5. 6. Добре. Направи го? Кой? Да. Още 2. Още 2. Да. Айде тъмън във времето си. Давай, хващай се. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Айде 12 бърпита, лекичко едно темпо. Имаш малко време да починеш. Айде, почвай. Лекичко, бавно. 1, 2, 3, 4. Да. 5. 6. Оставете ги там, не ги местете. Оставете. 7. 8. 9. Айде, не останах.
10. Още 2. Последно. Айде, почиваш 5 секунди и 4 бързи обръщания. Давай, аре фаща. Не ти е тежка щанга. 1. 2. 3. Аре, последно. Добре. Сменяй по-набързо и давай газ, вече няма за къде се паш. Добре. Айде, давай на хълките. 10 и 20, имаш 2 минути да го затвориш. Тъмън ти е времето. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Добре. Минута и 30. Имаш малко време почивка. Да, почвай. 1, 2, 3. Малко са, айде. 4. 5. Чао. 6. 7. 8. Айде, давай, стай. 9. Дай малко газ, ще затвори времето. Айде само 3 са, напряги бързо. 10. Ставай. Добре. Лягай долу, лягай. Ставай. 11. Бързо още едно, давай, лягай долу. Ставай. 12, минава от другата страна. Добре, 20 секунди имаш, айде. Айде, щангата не ти тежи. 1. Аре, последно. 2.